Здравейте, започваме с мачовете в петък, като първата среща, която ви предлагаме тази между Наполи и Лацио от италианската серия А. Домакините от Наполи пред този сезон са страхотни, записали са цели 10 успеха от 11 мача пред собствена публика, като са вкарали 31 гола и са допуснали само 8. От своя страна пак Лацио не се представя за като гост с статистика 6-3-2. Но въпреки това смятам, че Наполе ще подземе тази треща категорично пред, своите, пред своята публика И няма да видим изненада Затова и моята прогноза тук е за края изход 1, Като я комбинирам с прогноза над голи половина за повдигане на коефициента Така той стига до 1.91 края изход 1 и над голи половина В петъчен мач отлига едно ница приема Оксер Като гости от Оксер пристигат с две поредни победи в пред, предходните си два мача, една като домагина, една като гост. Ница пък от своя страна е отбора в най-добра форма в Лига 1 в момента, записвайки супер впечатляващ успех над Монако с 0 на 3 като гост. Смятам, че в тази среща обаче ще има доста голове, като тук крайният 1, едно, което е по-резонен за мен, е с коефициент от 1,60. Базирайки се на факта, че очаквам доста голове в тази среща, аз залагам над, над 2,5. В този двубой, като коефициента за това е 1,90. Така че Ница Оксер над 2 гола и половина. В петък програмата ни отвежда до холандската Ери Division, където Витес приема Азия Алкмар, Като гости от Азия Окмар изтонаха малко отвърха, но въпреки това продължава да теят своите надежди за триумф. Витес пък от своя страна трябва да се притеснява за място си в елита, макар и да си осигуриха дистанция от 5 точки спрямо зоната на изпадащите. Витес, вторият най-слаб домакин, Ази третия най-добър гост през сезона. Тук нямам съмнения, затова и залагам на коефициент 205 за крайнизко 2 един доста добър коефициент, който смятам, че би следвало да излезе на база на формата на двата куба през сезона. В мач от португалското първенство в петък Бенфика приема в Амаликал в един двубой изпълнен с големи очаквания. Домакините от Бенфика са почти безпогрешни този сезон, като от 11 срещи имат 10 победи и само едно реми, допускайки само 8 гола за този период от време. Фамаликал пък от своя страна далече от дома са записали само 8 точки за целия сезон, като тук очаквам Бенфика да спрет едно голово шоу и да спечели среща за заслужено. Колебаях се тук дали да изигра единица хендикап или единица над 2 гола и половина, като се спрях на втората опция, защото коефициентът е по-висок. то е 1,65 за единица и над 2 гола и половина.